Питай млади, питай и стари, колко става, колко си ляга, все агенти сме. Как на светло се преоблича, всеки дебне, всеки летича, щом излезе, знаем къде е, все агенти сме. Тя е гордостта на квартала, но защо седим до сега не е била, не е била. Има всичко, има по много, ама мен не ме е огряло. Що не дава? Що не дава? Слушай тогава. Палатка тук, тук, ще си опъна, ще те чакам без да бързам. Тук, тук, докато кажеш, че не искаш друг. Палатка тук, тук, ще си опъна, да ти пея под балкона. Тук, тук, да ти омръзна и да кажеш да. Ей, до пета, много мразим газетата. Из квартала, що появи се, всеки мъж случайно излиза и след нея става опашка. Все агенти сме, с походка като находка и с... Ако каже здрасти на някой, 7 дни се хвали с това. Какъв е той, какъв е той. Ужамаем и срамотаем, ама мен не ме е огряло. Що не дава? Що не дава? Слушай тогава. Палатка тук, тук, ще си опъна, ще те чакам без да бързам. Тук, тук, докато кажеш, че не искаш друг. Палатка тук, тук, ще си опъна. Чакай са. Esa,